Лело Марийке, казвам ти, този път оцелихме десетката. Зарязваме всичко, ставаме крале на чипса. Орела лично обели 2 чувала с картофи. Ръцете ми станаха на мазоли. Но се заслужаваше, нариша брутално. Мамо, тази домашна рецепта с сол и червен пипер е уникална. Съседите поръчаха 2 пакета чипс. Ще трябва да го направим. Доставка с колело и парите почват да валят. Чакайте малко, бизнесмени. Преди да започнем да продаваме чипса на хората, трябва да мине през най-важното. Контрол на качеството. Цялото село знае, че ако той не го одобри, не става работата. Кога той? О, не, малкият Гордан Рамзи, той ще ни се сипе плана. Фъстъкът изглежда добре опечен. Червената люспа пада ли лесно? Пада, господин инспекторе. Текал съм ги на климатик на 150 градуса, както каза Леля Марийка. Добре, хрупкави съм, но нека сега да пробваме основното ястие. Добре, звукът при щупване е добър, но нека сега да видим вкусът. Брат, гледайте какви фасони прави. Сега ще кажа, че няма да е вкусно. Недопустимо. Какво бе, чедо? Какво го на чипса? Трябва му още пипер и липсва тайната съставка. Всеки кулинарен критик усеща, когато липсва любов в кухнята. Виж сега, Пешо, не пише лоша оценка на майка ми, че ще спре производството на чипс и няма да може да си купи мотор. Това ще го дрееш, нали? Какво искаш да напишеш? Кажи какво искаш да напишеш 6+. Ами сега пазарът е труден, оценките ми са скъпи. Искам 3 безплатни пакета чипс за мен и моите приятели, когато играем криенца, и Цецо Орела да ме вози на гръб, когато ходим на магазина за сладолед. Аро! Орела птица, а не магаре. Няма да те возя. Добре, тогава пише в ревюто, че чипсът на Марийка става само за хранене на кокошки. Цецо, Орел такъв, смири се малко, ще ни фалира. Съсипаха тази авиация. Айде агент 007. След допълнително получаване на терена и проверяване на логистика, обявявам, че чипсът на Марийка получава златна звезда. Вкусът е изящен, хрупкостта на световно ниво и персоналът е изключително услужлив. Браво, моето момче! Знаех си, че моята рецепта няма грешка.
Хайде, момчета! Отивайте на мивката да белите и другите чували, защото чипс е одобрен на международно ниво. Започва великото пържене! Чакайте, има една малка подробност. Като ваш рекламен агент, аз взимам 20% от всеки продаден пакет чипс и един пакет фастъци бонус. Лело Марийке, този малкият ни брат. Той ще яде чипс и ще ни взима от процентите. Така е в бизнеса, Цецо. Който е умен, той управлява. Ти би. А вие, момчета, бягайте да миете следващите порции картофи на мивката, защото клиентите чакат. Бързо, бързо! Супер, отивам да пара колелото за доставки. Така е светът на Марийка. Чипсът винаги е хрупкав, а критиците нахранени. Очаквайте ни в следващия епизод в Светът на Марийка. Печо, виж сега ти. Вика, Не, кой бъде мислил за товарите? Дайте да не е някакво печо, нещо такова да е някакво, което никога не сме. Печо, ще се кажеш, Печо, ай. Виж Печо са. Стига ти смешно. Виж, Печо си. Не, той не вика Печо, той вика Плечо. Объркаха. О, виж